Аз съм спортист, тенисист, добър ученик, добър син, добър внук, също и колекционер. Това е моята стая и е очевидно. Виждате колко много обичам колите. Ако видя човек бие куче, ми каже, че ще пусне кучето, ако му даме тази кола, винаги бих му дал. Ако ми каже да му дам 10 коли, зависи какви са вече. Тази кола не бих дал, тази кола не бих дал. Ако никой по света обещае, никой никога да не би животни по света наистина не го прави, бих дал всичките на тези коли, които ви показах. Аз съм Венци Иванов, на 12 години, живея в град София с майка си и баща си, имаме домашен любимец котка и обичам да събирам коли. Последната ми кола, която си купих за колекцията, е Mercedes SLS 63 AMG. Ето я. И много си я харесвам, защото харесвам и формата. Родителите ми са заможни и за това, за разлика от другите, имам от всичко по повече. Моят живот е училище, тенис, ски, тенис. Просто тренирам всеки ден. Баща ми играе тенис като аматьор, обаче той е много добър и затова се увлякох и аз. Най-много обичам да печеля. Когато падна на някой мач, зависи как съм играл. Ако съм играл добре и съм паднал, ще се чувствам хубаво. Но ако съм дал всичко от себе си, няма да ми е много добре. Бих искал да стана много голям тенисист, много добър. И в България, и по света. Това ми е мечтата. Това стихотворение е написано много отдавна, но е актуално и до днес. Валери Петров, Тинтявата. Бих го взел преди известно време. Той е стар турист с голо теме. Услужлив и мек съм общо взето. Водил съм мнозина по шосето. Пък сега надолу слизах празен и навярно по-разнообразен. Моя път би бил и бих узнал нещо извън своя си квартал. Но спирачките натиснал вече. Порива ми изведнъж пресече лоша мисъл. От таблото вчера някой ми свали електромера. За вчера един ме нагроби, откъде да зная, може би да е именно от тях и тоя. И не спрях и гледах до завоя стария човек да се смалява, а държеше китка от тинтява. И навярно беше не от тия, дето ще ти сторят мръсотия. И си казах леко огорчен: утре ще си спомни той за мен, как съм го отминал и на други ще откаже своите услуги. И така нататък до безкрая. Дребен случай, но след него зная, как и ние меките, учтивите, ставаме от грубите и дивите. Ставаме железни, нелюбезни, с беззвездни в душите бездни. Хора на доброто, не умирайте, първите си пориви не спирайте. Още сме един в други сплетени, още е тинтявата в ръцете ни. Шофьорът не взима възрастния човек с тинтявата, въпреки че би могъл. Вследствие обаче се засрамява от постъпката си, но поне това. И именно така се е получило това стихотворение. Заглавието би могло да звучи: да помагаш или да не помагаш. Това е въпросът. Аз винаги помагам, когато мога. Никога не си задавам такива въпроси. Ръкавицата. О, мерси много.